Реално мога да бъда Азиз. Като малко снимах сама Бобове. Даже мога да покажа, what's in my crib. Така тя иска тя да бъде снимана. Не знам точно ми направи впечатление, но просто ми направи хубаво впечатление. Защото може да последния мъж, с който си била, едва се отива в остатъкът са хани. Всички си дадат, че ме гледате и така, докато им разказвам за моят Тиндър дейт. И какво стана? И какво стана след това? Днес съм поканена на рожден ден, на който тематиката е Лелински банкет 2005-2006 или Лоуки, любимият ти чалга, певец през тия години, как се е обличал? Инспо. И последната снимка, естествено. Реално мога да бъда Азиз, защото имам много подобен бял топ и много подобно бяло палто, обаче то не изглежда много като Лелински банкет вайбс. Единственото нещо, което според мен, който се доближава и би могло да се впише, е това, което си бях трифнала от зигзаг преди няколко месеца. Супер, обаче с какво отдолу? Панталон, който мислих да ползвам, който ми е нов, сега щях да го губя за първи път. Този, който отново знам, че няма нищо общо с тая ера. Освен може би офис частта. Нека да го гълнем Азиз Ледена кралица аутфит. Това би трябвало да е най-изи. Проблема е, че аз ще излизам преди рождения ден, който е вечерта. Ако нямаше да излизам и ако вкъщи имаше такава преса или маша, не знам как се нарича, с която да си направя вафлички. Ще не съм на вафлички! За пръв път от... Не да знам, сигурно че се върти класна съм. Защо? Азиз е супер алтернативен тук, моля ви, вижте. Но е Тейлор Момсен. Вижте е грима, вижте блузата, рираните ръкави. О май гад, той е инсейн. Да. Аз със селечето. Това дава ли нужния... 2000-та банкет референс. С белия случай е по-добре, със сигурност. Специално си пирам музиката, да ви кажа само, че това е Game Changer след душ, като си го сложите. Така, на чисти подмишници. Фокусирали, да? Заедно с евентуално този тип деодорант. Не е нужно да е точно такъв кристал, обаче да, буквално държи цял ден да не миришете на пот, което е insane. В смисъл 10-10, обожавам го това нещо. Не го ползвам всеки ден, обаче за някакви такива дни, в които знам, че съм цял ден навънка, задължително слагам, защото буквално не мириша на нищо. Това ми е другата магия. Буквално като си го сложа този BB крем, изглеждам все едно, имам Instagram филтър на лицето. Правим анбоксинг на подаръка за Слави, моя кейс и кейса на Ивана. Бомби се видим кои са. Лиле. Поправен. Да, има и още телефон. Моят първи официален кейс за телефона си. Не трябва да го отварям реално, защото ще му направя отпечатъци най-вероятно. И Слави подарък. Пепелник на Crystal Castles, който сега няма да разпаковам, но... Всеки път след като съм пила, изглеждам се едно някой ме е размятал по улицата. И просто... Земята с мен, не знам. Вчера беше много социален ден. Някакси в такива дни почвам чак да си правя ебала, защото за човек с social anxiety понякога не го оставям то да взима превес
и да ме плаши и да кенселвам неща заради него. Буквално излязох с една приятелка, с която през живота си мисля, че не съм излизала и така one on one. Аз се притеснявам за такъв тип неща. Аз съм от този тип хора, който е напълно способен да кенсъл не самата оговорка за излизане в последния момент, просто защото се е насрал, че може да е окорд, че може да няма нищо какво да каже, че е прекалено усрал и някакви такива работи, но не кенсълнах, излязох, беше супер приятно. След това бях с една приятелка, защото аз ви снимах да анбокснем една пратка, обикарахме да свършим малко неща заедно. След това излязох с пич от Tinder. Пича ме предразположи супер много и даже не мисля, че имах един момент, в който actually да ме срам и да съм такава омагато какво да кажа и такава да си готвам езика. В смисъл, вървеше много смут просто разговора. Беше доста чил. И това е. Ако не ви се получава интеракцията с някой, не означава задължително, че вие я фактъпвате и другия човек няма никаква вина, защото комуникацията и всичко останало и така, смисъл, има взаимодействие между двамата човека, то не е просто вие да сте проблема, сещате си. След което дойдоха и приятелите му, просто ги засекохме и пак беше чил, пак не бях някаква насрана. И в такива моменти си казвам, добре, аз реално имам ли social anxiety, смисъл, как така днес цял ден съм с някакви всякакви хора, които за първи път ги виждам, примерно на живо, и съм супер chill about it. И как така в други моменти, когато изляза навън и има примерно 10 човека, с които аз не се познавам и един, който познавам, как тогава ме избива толкова много на паника и искам да избягам, ама буквално искам да избягам или да потъна в земята, за да може никой да не забележи, че изобщо съм била там. Просто имам някакви дни, в които слушам екзайчето ми е толкова брутал, толкова брутал. Освен това, след това бях пък на домашно, на рожден ден, с някакво 15 човека примерно. Искам да ви кажа, че буквално откакто са ме поканили на този рожден ден, който беше вчера, аз го мислих постоянно, бях супер насрана, добре, това е супер страшно, мен супер много ме е страх от това, че в края на седмицата трябва да идам на рожден ден, на който познавам само рожденника и това е просто повод за абсолютна паника, смисъл как така ще ида, какво ще правя там, смисъл what the fuck и отидох и не беше страшно. Беше хубаво, реално беше готино преживяване. Обаче аз бях толкова срана две седмици, само го мислех, тип сега си прекарвам добре, правя си нещо, обаче знам, че часа на страшния съд, петък вечерта, аз трябва да ида на домашно, което просто толкова много ме насира, че даже не мога да енджой на това, което правя в момента, защото съм толкова fucking паникьосана. От това, че ще трябва да съм на едно място с хора, които не познавам и представи си, може би няма да говоря с никой, че съм супер окорд, всички ще му запомнят с това, че съм супер окорд или пък ще си мислят, че съм някаква много надменна и затова не си говоря с тях. Някакви такива неща върват в главата на един social anxiety person. Не, няма да говоря вече. Какво? Моят Roman Empire през този зимен ден са усилите ви, които решиха, че сдават багажа. В смисъл, много боли, много се цепят. Аз съм заобиколена от хейтери просто. Ако не харесаш такива дрехи, нямаше да има хейт. Проблемът е в теб. Това Roman даже не е OG или... Здравейте хора, значи купувам си. Така. Her Golden Secret на Антонио Бандера си фокусира, бе. И бах ти яко. Така. И също Her Golden Secret на Антонио Бандерас дезодорант. Искам да кажа, че това е изключително скъп дезодорант, защото обикновените дезодоранти са 5, 6, 7 лева. Това нещо е 15 лева. Тук е 14. Хора, ако нямате пари да? За Илион... Дай, ще направя тест да кажа дали реално пише като е. Ама тестер ли е, че отзаде има барко? Тестер е, бе. А, добре. Айриан си казва. Как? Между другото има нещо. Нали? Ма е много слабо това. Не цъка на мен. Няма значение, хора, това е абсолютно няма значение. Антонио Бандерас, Her Golden Secret. Вижте, просто вижте колко е зле положението.
Ани, гледа отпреди молец. Чакай. Ау, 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 спри. Да ишу и да се луша и да го махаш от тая страна. Като от другата. Чупни, давай. Има триполи лияр. Всички седят и ме гледат и така, докато им разказвам за моя тиндър дейт. И какво стана? И какво стана след това? Ами, това е крайният резултат, като реално идеята беше просто, че така или иначе ще се прави ремонт на кухнята в скоро време, защото най-малкото... Да, това току-що беше измито и няма къде другаде да го сложа. Малко ни скапва естетиката. Няма нищо. Та, идеята е, че така или иначе скоро най-вероятно ще се прави ремонт на кухнята, защото най-малкото това са шкафчета, които са тук, откакто сме се нанесли, са малко кекави. Но, ако сте гледали старите ми видеа, знаете как изглеждаше целият този шкаф преди. Всичко беше в ето цвят, де-факто. И реално, въпреки, че не е перфектно, на мен лично много повече ми харесва с този цвят, защото е някакси по-свежо, помещението цялостно светна. Сънувах, че съм част от антуража на Мила Робърт. Добро утро! Ако се чудите какво се случва тук, зад мен, намерих нова Facebook група, нова за мен, в смисъл тя си е съществувала и преди, но намерих нова Facebook група за даряване. Сега ще ви кажа как се казва, ако случайно имате дрехи, играчки, всякакви непотребни вещи, които мислите, че биха били от полза на някой друг. Намерих тази група помощ за затруднени родители. Почнах да поствам дрехи там и сега имам да изпратя сумати, дрехи на разни хора, които съм сортирала по размери. На друга Facebook група, която отново е с цел да се даряват неща на хора, които нямат парични средства. Мами в нужда. Мами в нужда. Ще ви оставя също линкове към тях в описанието. Интересно ми е вие, ако дарявате някъде неща, без значение дали на физически локации, в Пловдив, къде, защото бих си ги запазила за следващ път, в който имам работи за даряване. Тъй като, доколкото знам, в домовете вече не приемат, освен ако дрехите не са минали химическо чистене, май, което аз ако трябва да ида и да платя химическо чистене на тия дрехи, които сигурно сумира на 80 кг, мислех си даже дали да издирвам по Facebook групите да разбера за някакви бездомни хора, които... Хората познават, са виждали просто много често по улицата, знаят какъв им е маршрута се едно, къде обикалят. И просто започна да излизам да раздавам на бездомни хора дрехи, защото обвия ли там най-много ще има нужда. И защото в тия Facebook групи ти реално не знаеш кой от хората има истинска нужда от тия неща и кой от тях просто се лакоми за още и още вещи безплатно, което е тъпо, защото много искам как дарявам някакви неща да стигат до хора, които реално имат нужда от тях. Ама... Това е нова късмет. Така че да, споделете. Tips and tricks! Ей, това сега ще се замъква. Do you want to speed it? I can't wait! Съм една здрава независима жена, която мъкне не знам колко килограма дрехи.
Ако мога да ви инфлуенсна за нещо, нека това да бъде да си подготвяте предварително у вас пратките, когато ще изпращате по Speedy или Account. Защото първо, че така не бавите опашката, второ, че вие буквално влизате и излизате за нова време. Така, ако имате пратка за Speedy, просто влизате в Speedy сайта, подготвите варителница. Easy as that. Ако имате пратка по Account, аз лично предпочитам да подготвям от сайта на базар, въпреки че от сайта на Account може. Цъкате тук на доставка, избирате си пратка между офиси или пратка от или до адрес, се тая. И цъкате и подготвяте. Супер, много се заребих по автобиографията на Джулия Фокс. Не съм очаквала, че е толкова добра, хора. Вие си нямате идея за какви скандални неща става въпрос. Просто и съм вече почти към края. А фанала съм едно обратно. Само и толкова ми остава още да я прочита. Не знам какво ще правя, като я приключа. Смисъл, аз съм истински инвестед с живота на Джулия Фокс. Вижте ми сладката отбелязка. Тя е магнит. Мел от Баухаус ми я донесе от Португалия. Препоръчайте ми любимите ви автобиографии, които сте чели, защото мисля, че това ще ми е новото любимо нещо. Може би следващата, която ще потърся, ще е на Парис Хилтън. След като ще чета задължително, трябва да си запаля свещ. Това вече е последен напън. Тя е на предела на силите си. Даже не знам как фитила се измести там. И смешната запалка от Джамбо. Окей. Айде, Изабел, пак да пусне някое намаление на свещите и ще бъда супер щастлива. Има национално издирване за бившия ми приятел в момента, защото го няма 4 часа и никой не го намира. Аз съм дейте, сега че бъде сладкарница. Кау, я работа и ти изчезнал или ако не изчезнал? Ай. Чекайте. Много е странно, защото... А, Викито ми звъни.